Значи трябва да говоря преди това е на въпрос, който ще на Господин Овчински. С оставката мене сте право. Уверявам ви, това е да плащате с салам, съвсем честно казвам. Уверявам ви, че в момента, в който наистина се уверя, че не мога да свърша никаква работа, тази оставка ще получи. Георгиш, на това ще успея да ви звуча. Не знам защо съм изучавал опакващо се. Говоря ви за това как стоят нещата в България. А нещата в България стоят не са розови. Жена колегата още каза, че нека да видим един прокурор да опита и как след това пътеката ще възстане. Нека. Нека. Обаче, знаете ли, понеже тук не сме публиката обикновено и сваляме правителство и само ето културно качване. Това не е проблема. Знаете ли какво е положението, че в България вероятно всеки ден има прокурори, които опитват? Вероятно има всеки ден прокурори, които опитват. Ние не чуваме за какво стане. Защото аз познавам такива хора, които на собствен гръб, на собствен опит са научили точно къде минава една линия от това, което не бива да се пива. Ние не чуваме за тях. За съдиите от Софийски градски съд, благодаря на френския посланик, че чухме. Но те не се появиха след неговото интервю. Те писаха писма до Висшия съдебен съвет. Многократно. Отворете сайта на Съюза на съдиите. По всеки един скандал ще видите техни реакции. Огромна част от скандалите в съдебната власт са предизвикани от техни реакции. Всъщност, колко от вас са излизали на улицата? Има такива случаи. Но колко бяха с вас и колко души излизаха на улицата? Малко е по-сложна ситуацията, колкото не си иска да вярвам. Да кажа за графиците. Винаги е имал графици. В момента има и акшен план към стратегията, просто не е преведен на английски. И за това, когато госпожа Макрова не е видяла, има приет от правителството план графици с планета на Европейската комисия. Винаги е имал такъв, това нещо не е довело. Господин Овчински, за съжаление, ние в момента, като сега отворите ги, намерите, ще видите, че не се движиме по тях. В някои отношения сме закъснели. Самата истина е това. Само че, тъй като определен вид действие не зависи само от министъра в министерството, сега пак ще кажа, че случая с оплакващо се, разбира се. Кимате. Трябва ли диктатор да бъде? Да ви кажа един вид. В Македония реши да правят министерство на флот. И член на кабинет попитал за какво ни вод, като нямаме море. И те казали, ми българите, що е в Министерството на правосъдието. И аз малко. Но това не е важно. Надявам се днес да бъде днес сами промените в Конституцията. Това не зависи. Мене ви питате, защо не го прави министъра. По една много проста конституционна причина, няма конституционна инициатива. Трябва да се направи депутат. Защото няма 60 глас. Защото няма 60 глас, господин Овчински. Освен това, не знам защо мен не бихте, защо не го правя парламентарната група на реформаторски блок. Аз ще се радвам да ви отговарям, не знам. Но съм сигурен, че те имат своя отговор на този въпрос. Днеска се надяваме накрая тя да бъде внесена. И в момента, в който видим какво крайна сметка ще бъде внесена, защото те доста в рамките на дискусията се променят нещата. Един готов законопроект за съдебната власт, в който 90% от нещата, които вие тук изброихте, ще бъде обявен за публична дискусия. Ще има някои неща в повече от това, което вие изброихте. Така че това е което мога да кажа за сроковете. Трябва ни 24 часа след обявяване на окончателните предложения за изменение в Конституцията, за да знаем. Последно, например, помениха правомощията на министъра в посока обратно на това, което госпожа Макрова току-що препоръчаше, но така тече пазарлък в парламент. Пазарлък, да, пазарлък. Нелицеприятен пазарлък. Това е положението. Това ви казах. Мислим, че сме свалили правителството на Орешарски. Нека така да е. Но колко добре се справим с качване на правителството и с събиране на мнозинства. Затова има пазарлък в парламента и не искате да го видите как се среща на практика. Това е въпрос.
говорите за подход, имаме предвид за, за консенсус. Ако внимателно така, сте наблюдавали това, което казахме, беше, че предложенията, които направихме, са предложенията, които направихме след дискусия с тримата колеги. Тоест, това са предложенията, за които ние можем да получим подкрепата от тримата колеги. Надявам се в парламента да има други предложения. Надявам се и опозиция, и частите от възлагащото мнозинство, честно казано, аз лично се разпонявам да покарам точно границата. Да всъщност да се фокусирам върху това да предлагам повече да награждат. Моята задача, която се поставих, може би не много амбициозна, беше изобщо да стартираме този процес. Изобщо да отворим глава правосъдие на конституционно ниво, за да може да има дебат за това какво още трябва да се свърши. Това е много важно, защото наистина има проблеми, които са структурни и системни са заложени там. От тук нататък зависи от всяка една парламентарна сила и от цялото общество дали ще има допълнителни предложения. Аз лично мисля, че това е половината реформа. Много е важно да реформираме Висшия съдебен съвет, но това е половината. Другата половина е прокуратурата. Надявам се някой да внесе такива предложения, да има дебат.